мамо. Утре ще съберем момичета, равни по ум, различни по родословие и заможност. Ще отворим училище, за първа грамотно за девиците. Училище за момичета няма. Когато ти седна в новата школа на боядията, градът дълго време се сочеше сухо. Даже тези, които имаха вяра в теб, не вдигнаха глас да се защитят. А утре сигурно с камъниците замерят и ти дълго време се бере срам за науките си в калопе. Няма училище за момичета, но кога ще започнат да учат девиците, ако не бъде и утре? Първата града и за България Анастасия ще събира женски деца да ги дарява с грамотност. Ето защо, който има момиче и иска да го просвещава, утре заран да го доведе пред голяма светилия за поучение. Учебен ден слънца запали, в очите на девойчетата засияли. Те в храма на науката засмени, пристъпват сребет гиздави премени.